YouTube. Това ще бъде втора част на правенето на Facebook. Тук собственото име, както е в АБВ почтата, как се направили. Аз съм тук и про АБВ почта, какво ще го правя. Не виждам входове точка. Не, се прави с Shift и V. А тук не се пише правилно. Тук поставя. Паролата ви много може да бъде. Не така ето. Аз не казвам ребятата. Това ти му говоря да нали правя едино, да е с това второ част. Тук годината, лято. А да ви пущата. Имам шок. Да, дали жена жена. Което е працил. Тази може малко на телевизора, че се чува повече колкото аз. Ето, тук имам колко катели, тук. Ако искате си го направите, правете го. Трудно. Аз не казвам на тебе, аз в момента правя клипче и ми говорим на тези, които в момента ме гледат. Те няма как в момента. В момента някой те вече не как да ако искате да закача, ако искате да снимкам, аз направо пропуснах просто. Тук видите трудно да слуша, това го е то. Тук то с Facebook. Чакам. Ето. И тук ще така колко е 909 може да бъде. Ето малко така. 7, 2, 6, не се прави. И имате вече тук си търсите игри, музика и Facebook, Твит, Search. Тук сме другите, аз играя приятели, тук ви горе търсите и приятели. И това ще бъде втори епизод от как да си направим Facebook. И чао!